всичко, за да се чуваме. Уважаеми зрители, сега... Добре дошли в драматичен театър Здравец, сезон 2011-2012 година. Моля, изключете мобилните си телефони, за което предварително ви благодарим. Днес е най-светлия празник, Денят на мама. Представям ви солистката на театъра Катя Пейчева и балет Сатен. Която със своята песен поздравява всички вас, мили майки. Балет Сатен,